Това, което се скалъпва в момента, между другото, за да бъда откровен до край и почтен, да ви кажа, това е от 4 години съм рекетиран с някакви записи. Лицето се казва Ангел Ангелов и беше директор, дирекция, европейски програми и проекти в Министерството на културата. Вероятно, ако ми се извадат думи от тези хиляди оперативки, които съм правил, може да се скълъпат още 56 записа. Няма опростени пари. Има заведена искова молба от Министерството и в момента на жълтите такъв съдебни дела. Оставка, аз казах и на премиера. Оставка, буквално нямаше кога да разпише, защото чаках да дойде тази искова молба и да слеза при вас, за да мога да я покажа. Но оставка съм готов да подам мигновено. Аз съм български режисьор, аз не съм се родил министър.